Сега ще ви покажа една раничка. Една раничка, където има вътре неща и ще ви ги показвам. Ще ги изваждам и ще ги показвам. Ето е раничката ми. Тя от Париж ли, не знам къде беше, мам не види за рождения ден, да. И сега ще покажа какво има вътре. Една книга на Рамбо Силек. Приказки. Така. Чакайте, много трудно да се изваждам. Едно витрило, нали? Да се с него. Да видя какво има. Едно портмоне. Купихме го от Пазарджик. Да. Пазарджик, един магазин. Един часовник от Швейцария. Една приятелка ни подари от Швейцария. Тя живее в Швейцария. Едно хмикалче. Ето един дезинфектант от Джумбо. Той е близо, нали, знаете, от Пловдив. И едни кърпички. От Джумбо пак са тези кърпички. Видяхме още много, но ние си избрахме те. И това. Ето един спинер, бял. Дали го виждате? Ето как се върти. Ето още един син. Метален. Спинер. Така. И ето вижте как се върти той. Така. И ето едно ластче. Не знам къде бяха. Не си спомням. Така. Ето едни други неща. Сега много бързо ще ви изковам. Една минута. И здравейте отново. Имаме още две. Още две неща. Ето едни ще ви покажа моите маратонки. Те са доста времето. Ето ги. Те са много сви. Сега може да ви... Ето една от маратонките. Сега ще ги покажа. Ето един дезинфектант, не знам откъде е. Ето едно Рексона за такива нещо, не знам. Ще ви покажа как се носим раничката на кръв. Само минутка ми дайте. И ето така се носи раничката на кръв. Дали хубаво си? Ето гледате така. И така. Ето всички маратонки ще ви покажа така. Ох, забравих да пребъря спинерите. Ще ми дадете ли една минутка? Супер е. Мама ни подари някакъв за рождения ден. Той беше вече минал отдавна. На 8 юли беше. И беше много забавно. И така. Целувка на всичките ми абонати, моля да ви последвайте ме. Толкова се вълнувам да ме последвате, че направо ще спра. Една минутка, изчакайте ми тук. Имам една кукла, такава. Виж много хубава, нали? Ето я. Тя сега е спал на ръка. Така. Нали? Мама ни купи едни лакове от един магазин. Ако същия, където купихме портмонето. Това в Пазарджик, много близо до нашата къща. Купим 3 цвята лака. Сега ще ви кажа. Жълто, синьо и розово. Лака, видяхте ли го? Май не съм ми показвала. Ако искате, една котка белчо има, да ви покажа така. Ма тя някъде навънка не мога да намеря. Ще ви покажа. Да ще ви покажа двора, ако искате. Той е пълен с тях. И едно растение ще покажа. Има
сега ще ви покажа двора. Нали? Двора. И довиждане.